Сега това е втора част. Без да исках, спрях да снимам и сега ще ви покажа колко е крипи отвътре. Искаш ли да се пробвам да вляза вътре? Не знам. Ако искаш да се опиташ. Не ма бърка. И ако виждате там и там може да видите плочките на кенефа. И тук има някакви други неща. Ето. Сега тук има някакви дървета, мървета. Да? Трябва да се махаме нещо черно. Какво? Наистина заклевам се. Нещо черно прискоча така. Скокна. Я, да видя. Дали някаква кутка нещо? Наистина бях на 100% сигурна, че нещо черно видях с кръто. Мале. Я погледни вътре. Издестрах. Тук рече диван. Да, има някакъв диван вътре така. Я погледни долу. Нещо. Защото на 100% сигурно видях нещо. Аз май нищо не видях май. Аз защото ще видях нещо с перчени така. Са такива кожни някакви черни. Беше 100% кожни. Малко е крипи тук. Да, бая си е крипи, хора. Ох. Да направим и част 3, дето газим. Да, той тук има всичко. Вижте как е щупен. Тук си, кака е щупено стъкла, макла. Не знам. Хора, вижте тази врата как е такова на... Виж тавана. Тавана, вижте, целият почупен. Добре, не съм марки да се това. Еми да, хора, трябва да си ходим. Защото тук всичко, вижте, има част от покрив щупени. Хора, приключени, падали, Да, трябва да се махаме. Еми, не знам дали има. Да. Ага. Природата красива. Капан, ще те гръмна капанко. Я дай да го заровим някакви хора. Аз мисля да стъпя. Тук е дълбокичко. Не това? Това е напа. Да. Аз ще такова бъде. Еми, добре хора, айде ще се връщаме в ресторанта да го видите. Та-да-дун. Та-да-дун-дун-дун. Вие хората къде сме? Еми, къде бяхме? Ние сме в границите на Ряхово. Да. И да. Хора, айде, довиждане, сега ще спирам видеото и ще помисля дали да го кача в YouTube. Затова, ако го кача, пръснете лайк и се абонирайте за мен. Добре, айде. Чао, хора!